Здравейте! Ние сме екипът на Инфостарт. Аз съм Полина. А аз съм Олга. Инфостарт е инициатива на информационно обслужване АД и изпълнителният директор на дружеството. Като най-опитен системен интегратор в България, информационно обслужване АД отваря вратите към IT образованието и предприемачеството. Гледайте видеята до край. Струва си! Съвместно с ръководството на информационно обслужване АД и изпълнителният директор Николай Недялков разработихме платформата Инфостарт. Инфостарт е за изграждане на центрове по IT компетенции в цялата страна. В раздела IT обучения ще намерите всичко за образованието по ключови IT специалности. Харесвате програмирането? А може би мечтаете да поддържате системи и мрежи? Тогава Инфостарт е точното място за вас. Дипломи за софтуерен специалист, специалист по качество и мрежови и системен администратор. И всичко това само за 6 месеца. Стартираме в 13 български града с най-добрите лектори от информационно обслужване АД и IT средите. Светлин Наков, Тодор Балабанов, Илия Горанов, Стефан Димитров и много други. Тези лектори ще обучават всички желаещи с опит и абсолютно начинаещи на програмиране и системна администрация. Разгледате подробната програма на обученията по IT специалности и IT курсове на infostart.eu. Присъствените лекции са задължителни за придобиване сертификат от Министерството на образованието и науките. За тези от вас без възможност за присъствие, екипът на Инфостарт е подготвил лайвстриминг канал и видеоуроци онлайн. Всичко това абсолютно безплатно. Най-добрите от вас ще получат стипендии за образованието си и възможности за кариерна реализация в компанията. Влезте на infostart.eu и се запишете още сега. Да се захващаме за работа!